Здравейте, приятели, още един път. Добър вечер на всички. За тези, които не ме познават, казвам се Иво Търлешков. Живея на прекрасните Канарски острови, Тенерифе. И имам удоволствието тази вечер отново да бъда с вас и да ви разкажа за една прекрасна компания. Компанията Финико. Искам преди да започнем само да попитам, има ли нови хора в залата? Хора, които за първ път са на презентация, хора, които до този момент не са чували презентация, за да знам как да протече самия ни разговор, по какъв начин да проведа презентацията. Ако сме само хора, които са били вече на презентация, ще разказвам по малко по-различен начин. Аз, Цвети, съм за първи път на презентация. Добре, Цвети, благодаря ти много. Благодаря ти. Това значи, че ще проведем по стандартния начин презентацията. Ще бъда малко по-многословен, за да обясня как са нещата. Би било добре. Радвам се, затова и питам. Не знам кой се обади, както и да е. Иван съм. Кой си ти? Иван Мандаджев. Иван Мандаджев, добре. Добре, Ванка, благодаря ти и на теб. Слушаме се интерес. Окей, добре. И така, по какъв начин ще протече нашата среща тази вечер? Срещата ще протече в този вариант. Ще ви разкажа с няколко думи за самата компания. След това ще ви разкажа за продуктите на компанията. В края ще дам думата на моя добър приятел и колега Ники Борисов, който ще ни разкаже за топ сервиса на компанията. Това е кешбека. И най-накрая, разбира се, приключвайки с самата презентация, ще дадем възможност на всички вас да зададете своите въпроси. Въпросите, които са останали неизяснени по времето на самата презентация, това, което искате да попитате, нещата, които са ви неясни и така нататък. И така, нека започнем с какво? Кое е най-важното да разберем? Когато правим инвестиция, когато искаме да инвестираме част от нашите средства, за да могат те да ни носят така наречения резидуален доход или доходи, които всъщност ние толкова много време сме се мъчили, сме знали, сме се опитвали да узнаем всъщност по какъв начин да работим. Знаете ли една лека вметка? Кое е най-трудното в нашия бизнес? И с кое хората най-много се сблъскат в началото? Най-трудното е това да повярвате, че всъщност по толкова лесен начин всеки един от нас би могъл да изкарва пари. Казано така, звучи много интересно, но в крайна сметка наистина е точно, къде изключа и моята камера, за да не ви разсейвам. После ще я включим накрая, когато дадем възможност пак отново да се задават въпроси. И така, нека продължа. Казано по този начин, наистина звучи много, много лесно, много елементарно. Наистина е много лесно да изкарваме пари по този начин. Какво обаче трябва да направим? Трябва да променим съвсем леко, да направим, както обичам много често да казвам, една лека врътка в нашата глава и да разберем, че освен това да ходим на работа, да работим по 8, 10, 12 часа на ден, има и друг начин за изкарване на пари. Разбира се, този начин не е за всички. Това е за тези хора, които се дадат възможност да направят това малко усилие, да разберат какво би се случило, ако те не ходят на работа за пари, а дадат възможност на своите пари да работят за тях. И ето точно това
прави Финико за нас. Какво е Финико? Финико е една автоматична система за генерация на доходи. Финико беше създадена преди малко повече от 2 години. Лично аз и голяма част от екипа, от хората, с които работим вече почти година и 6 месеца, година и 7 месеца в компанията. Разбира се, за тази година и нещо сме направили, голяма част от хората имат невероятно добри резултати. После накрая мога да дам възможност на който иска да се включи, да каже с какво е почнал, по какъв начин е почнал, какво всъщност е постигнал за тази година и нещо в компанията. Финико ни дава възможността ние да вложим определено количество средства в компанията и всъщност, влагайки тези пари, ние ги даваме на така нареченото доверително управление на компанията. Компанията започва да работи с тези пари и след това ни изплаща определен процент във вид на дивиденд, във вид на някакъв приход, който всъщност ние получаваме от нашите вложени пари. Звучи много просто, нали? Звучи много елементарно, звучи истински. Точно това иска да ни обясни и самата компания. Че по този начин всеки един човек, без абсолютно никаква подготовка, само с малко информация, която е стигнала до него, чрез неговия спонсор, чрез човека, който го е запознал с това нещо и така нататък, би могъл да направи тази стъпка. Просто инвестирайки пари в компанията, да печели. Виждате още един път колко е елементарно това нещо. Да, повтарям го вече няколко пъти. Това най-вече за хората, които имат някакви съмнения. Да, разбирам, отрицанието, когато ти дадат някаква възможност, е първото нещо, което се появява в нашата глава. Защо се появява отрицанието като първо нещо? Години наред вече работим с тези инструменти и аз ще ви кажа защо. Защото не познаваме дадена материя. Защото не познаваме даден инструмент. Ето за това идва и първоначално. Почти сме като децата в този момент. Помислете и най-вероятно се съгласите всички с мен, че е точно така. Казваме нещо и първото нещо е, не, няма да го направя. А защо няма да го направите? Да, за голяма част от нас е ясно веднага. Защото не го познаваме. И всъщност точно за това сме заедно тази вечер, за да ви дам възможност да се запознаете с едно ново нещо. С нещо, което тепърва ви предстои да разберете, тепърва би могло да ви помогне да печелите някакви средства. А има ли човек в този свят, или всъщност по някаква статистика, мисля, че около 97,5% в света от хората, които живеят, търсят допълнителни доходи. Не са доволни от това, което правят и искат да имат и втори, трети и четвърти доход. И ето точно това е нашата възможност. Възможността, когато се запознаем с една подобна компания, да разберем, че тя, взимайки нашите пари на доверително управление, ни дава точно тези възможности. След това, разбира се, ние да печелим от това нещо, което всъщност ни дава компанията. И нека разберем какви са продуктите на компанията. За мое голямо удоволствие мога да ви кажа, че продукти на компанията вече са 8 и буквално до 1-2 дена ще станат 10. Или всъщност сервисите, които самата компания прави за нас, станаха вече 10.
И това само в рамките на около година и половина до 2 години работа. Всеки един от тези сервиси работи напълно самостоятелно, напълно автономно и всеки един от вас би могъл да участва в определен сервис, без да е ангажиран с всякакъв друг. Какъв е основният сервис на компанията? Това е така наречения индекс. Какво се иска от нас? От нас се иска да внесем една сума в компанията. Тази сума влиза, автоматически се разпределя. На някъде в момента съм мисля над 100 вече. Всеки път, когато правя презентация, се сверявам часовника и всеки път, докато го свиря, само след няколко часа или минути или дни, тези сервиси се увеличават. Тези, всъщност, начини на печелене на пари се увеличават. Какво се получава по този начин? Влизайки нашите $1000 в компанията или автоматично това, което е в момента $3000 в компанията, се разпределят на някъде около 100 различни места на работа. Компанията работи с 4 основни места. Това са Московската фондова борса, Чикагската фондова борса, МОЕТ и криптоборси. Всъщност, тези $3000, които ние внасяме, за да си закупим индекси, ще говорим за индексите в момента, всички останали продукти на компанията работят по абсолютно същия начин. Влизайки в компанията, тези пари се разпределят. Айде, нека да говорим за един индекс, за да ви бъде по-лесно. Този един индекс, който ние купуваме, струва 1000 цифрона. Както знаете, един цифрон е равен на $1. Това е вътрешната валута в Финико. Или всъщност нашият индекс, който сме купили за $1000, веднага се разпределя на 100 единици по $10. И тези $10 отиват на работа, или тези 100 различни местенца по $10 отиват на работа и почват да работят за нас, за да ни осигурят определена доходност. Искам да разберете много добре това нещо. Когато само един продукт работи за компанията, само по един начин се осъществява печеленето на пари, тогава има доста голям риск. Компанията се опитва от много време насам. Първо тръгнахме с 3, 5, 8, 12, 20 и така нататък. Постоянно ги увеличаваме продуктите, с които работи компанията, точно по тази причина. Да свалим риска. И нека разберем защо точно сваляме риска по този начин. И риска реално клони към 0 за загуба. Защото ако днеска 1, 2, 3, 5, 15 от тези инструменти, с които работим, не сработят, имаме още 80, които ще сработят. Може един да отиде в минус, може един да остане на 0. Но представете си колко много ще отидат на плюс. На плюс 3, на плюс 5, на плюс 8. Компанията ни дава ежедневни, ежеседмични, ежемесечни отчети какво се прави, по какъв начин точно, кой от продуктите е изработил еди колко си, какъв процент и така нататък и така нататък. Мисля, че в момента ви става ясно защо, влизайки в компанията, нашите пари се разпределят на толкова малки частички и отиват на работа на толкова много различни места. Ние имаме вече едно доста голямо количество брокери и трейдери в компанията, които трейдват за нас всеки ден и всъщност те получават един портфел и с този портфел ежедневно вършат точно това, което ние очакваме от тях. Да заработят определени проценти за нас. Какво се случва в края на деня, тогава, когато се затворят всички позиции, на които работи компанията? Тогава това, което процента, който е спечелен за деня, се разпределя последния начин.
Една трета идва при нас, при хората, които сме инвестирали в компанията. Една трета, съвсем честно, отива при хората, които са изработили това нещо за нас. Това са трейдерите. И една трета отива в самата компания. Както разбирате, всички трябва да печелят. И са доволни точно тогава, когато печелят. Може да не е по-равно, както така го е направил в Финико, но всъщност да има някаква уравновиловка. В такъв случай ние получаваме нашият процент и 1, процент и 2, трейдера получава своето и компанията получава своето. Ето по този начин ние ежедневно, и мисля, че голямата част от хората, които са в залата, ще го потвърдят това нещо, ежедневно получаваме своя 1%. Или малко повече, малко по-малко. Малко по-малко почти не се получава. Само в дни, когато някой от борсите не работи. Но най-важното е, че това нещо продължава вече повече от година, година и половина. И точно тези хора, които всъщност работят в компанията толкова време, са хората, които биха могли по този начин да дадат информация на всички останали, които се интересуват от това как работи компанията. Почнах с това, още един път ще го кажа и в този момент. Много хора постоянно отрицават, постоянно казват своите възражения. Това не е за мен, това е пирамида, това е онова. Приятели, ние вече почти се уморихме да слушаме всеки месец как следващия месец ще се скамнем, ще спрем да работим и така нататък. Знаете ли, чрез едно проучване, какво са установили от компанията? Установили са, че в рамките на третата година, значи ни остава по-малко от около година до тогава, всички тези писаници ще спрат. Ще спрат, защото хората наистина ще се убедят, че е безмислено постоянно да пишат глупости, и то най-вече тези хора, които не участват в компанията. Защото няма такъв човек, който участва в компанията и към ден днешен да не си е получил дивидендите, да не си е получил плащанията, които трябва да получи и така нататък. За тези, които са инвеститорски настроени, казах го преди малко, имаме индекс. Регистрираме се в компанията по линк, който ни е представил нашия спонсор, човека, който ни е запознал. Вкарваме пари чрез криптовалута в компанията и след това си купуваме индекса. За всички тези, които не искат да работят по начина на инвестирането, защото има достатъчно много такива хора, които казват: аз имам толкова заеми, аз имам толкова неща, които в момента са ми на главата, аз не мога да се занимавам с инвестиране, не го познавам. Компанията е измислила един съвсем различен друг продукт, който всъщност ни дава възможност да направим точно това, с което много хора се борят в този живот. Да затворят всеки свой дълг за 35% от неговата стойност, която той има в момента. И тук ви говоря за абсолютно всякакви задлъжнялости. Договор ипотечен, потребителски, стоков, дори на заем от частно лице и така нататък. Всичко това нещо бихте могли да го направите за 35% от цената. Как се случва това нещо? Много набързо ще мина през това. Всъщност ние внасяме 35%. Ще взема, както е дадено на слайда пример, дълга ни е $100 000. Просто е взето за по-голяма, по-добре да се разбере. Ние внасяме $35 000 и всеки месец, в рамките на следващите 9-10 месеца, компанията ни връща по 1/10 част от нашия дълг
и в крайна сметка, след 10 месеца, ние сме изплатили нашия дълг към банката. Това най-вече важи за тези дълги ипотечни кредити. Ние сме винаги в минус с този ипотечен кредит, който сме взели и който всъщност изплащаме години наред. Ето, в момента компанията ни дава възможност това нещо да го направим в следващата, нека го кажем, 1 година. От ден днешен, от който сте чули информацията, имате възможност 1 година да изплатите този дълг, който може би иначе ще го изплащате още 20 години. Разбира се, всичко вътре е обяснено ясно и точно. Отиваме там, поглеждаме и се справяме с ситуацията, която ни предстои. Нека поговорим и за следващото нещо. Това е как да купим тук вече своят недвижим имот или автомобил за 35% от неговата стойност. Само секунда, окей. Добре. И така, това е следващите 2 сервиса. Кола и недвижима собственост. Тук нещата са малко по друг начин. Или всъщност ние купуваме за 35% от стойността желание от нас автомобил или желание от нас недвижим имот. Показвам ви, това нещо няма да го обясняваме надълго и на широко в момента. Внасяме 35% в компанията. След 4 месеца, 120 дни, компанията ни изплаща цялата сума. Или ето, това нещо в офиса може да направите по всяко едно време, да влезете и да си направите такава скица и да видите на базата на това, което искате да купите, каква точно вноска трябва да внесете и какво ще получите след 4 месеца. Какво се получава? След 4 месеца вие имате автомобила на вашите мечти, да речем. Или вилата, къщата, апартамента на вашите мечти. Тук много хора казват, че това нещо е невъзможно. Пак прибързано. Аз ще ви обясня защо е възможно това нещо. Компанията изработва точно по същия начин, чрез инвестиции, по този начин, по който ви говорих как работи самия индекс, по абсолютно същия начин изработва тези пари, с които ви дава възможност след това да си закупите това, което желаете. Абсолютно по същия начин вашите пари влизат на работа, просто там не се изплащат ежедневни вноски, не се изплащат, а парите ви работят единствено и само за да направят общата сума, която е необходима за 4 месеца. След това, разбира се, тази първоначална вноска от 35% остава в компанията и компанията разчита на нея отново 1/3. Но тя ви е дала 2/3 за тези 4 месеца и вие може да закупите без лизинги, без ипотеки, без абсолютно всичко, да станете реално собственик на автомобила на вашите мечти или на апартамента, вилата, къщата на вашите мечти. Отиваме към следващия продукт. Той точно се казва Finico Product. Какви са възможностите с Finico Product? Просто може да закупите абсолютно всичко друго. Ето, тук няма да ги чета всичките неща, които просто човек, това, което си помисли, това, което му е необходимо, било то за дома, било то в работата или така нататък, може да си го закупи по този начин. Тук по малко по-различен начин са нещата. 3, 4 и 6 месеца, внасяйки стойността на това, което бихте могли да получите за това време, ви се изчислява колко точно ще получите на базата на тези проценти.
Следващото, Finico Life. Виждате тук, че вече компанията, след като стана международна тази година, февруари месец, вече почти година сме международна компания, имаме регистрации. Много хора се опасяват от това, че имаме регистрация, че ние сме руска компания. Компанията много отдавна е международна. От 16 февруари тази година имаме регистрация в Сингапур, имаме регистрация в Естония, в Европейски съюз и така нататък. Затова и почнаха да стават по такъв начин, да се изписват. Product, Life и така нататък. Как работи Life? По абсолютно същия начин. Продуктът реално е създаден, за да се финансират всички ваши дейности месечни. Какви биха могли да бъдат те? Наеми, плащания към училище за децата, университети, въобще абсолютно всичко, което ви дойде на ум. Точно по абсолютно същата схема. Влизате си в офиса, влизате в Finico Life и залагате. Искате да получавате седмично, месечно, на 3 месече, на 6 месеца, годишно. Колкото по-голям е срока, на който ще получавате вашите пари, толкова по-голям е и процента, който ще получите. По простата причина, че компанията всички наработени пари, които изработва за вас, тя ги реинвестира. И по този начин вие всъщност печелите повече. Колкото, както ви казах преди малко, колкото е по-голям срока, толкова по-голям е процента, който печелите. И така, стигнах до тези продукти, за които всъщност аз трябваше да говоря. Мисля, че ясно и точно разбрахте за тях. Разбира се, не се впускам в подробности, нямаме време за това нещо. Тук сме се събрали просто да дадем рамката на това, по какъв начин и как може да печелите, може да работите и по какъв начин реално вие, влагайки вашите пари, може да разчитате на това, което Finico ще направи за вас. Разберете много добре още един път. Всичко, което прави компанията за нас, тя е специалист в разработването на финансови продукти. И работейки на финансовите пазари, тя осигурява нашия дивиденд от компанията. И всеки един сервис се определя на базата на тази ежедневна финансова активност, която провежда компанията. Това нещо важи и за продукта, за който в момента ще говорим. Аз ще ви оставя в ръцете на Ники Борисов. Както казах в началото, анонсирах мой добър приятел и колега, който много добре ще ни разкаже какво представлява топ сервисът на компанията. Това е кешбек сервиса. Като още един път, искам само да ви кажа, имайте предвид, че и той работи точно по същия начин. Ние внасяме пари на депозит, тези пари работят, компанията работи с тях и за това може да ни даде този огромен процент кешбек, който всъщност няма аналог към днешно време в световен мащаб. С този продукт компанията дава заявка, че в следващите година и половина, 2 ще станем топ сервис на това ниво, което всъщност компанията в момента иска да излезе. Или всъщност да разработи точно този кешбек сервис. И така, аз спирам моя екран. Ники, имаш... Имам, ама нямам, затова ми дай възможност да споделя екрана. Добре, Да. Секунда само. Чакай, че всеки път го търся къде е това нещо.
Я пробвай тук. Чакай сега да пробвам пак. Да, сега се получава. Окей. Така. Всичко вече е наред. Уважаеми дами и господа, приятно ми е да ви приветствам с добър вечер и добре дошли на днешната среща. Както разбрах, аз се казвам Николай Борисов и с голямо задоволство ще ви разкажа за топ продукта на компанията Finico, т.е. за кешбек сервис. Тук вече, както виждате, отворен първия слайд. Кешбек сервиса започва, всеки, който се регистрира, започва от 15% да печели кешбек обратно. Той нараства и за да може да ползваме кешбек сервиса, ние трябва да си направим депозита. Върху депозит имаме 6% печалба на месец. Какво означава това? Това означава, че вместо да си държиме наши пари в която и да било търговска банка или в къщи, или в джоба, или където и да било другаде, ако ги държиме в банка, примерно, тези пари ще ни носят на годишна база около 0,5%. Тук, както виждате, за месец е 6%. Т.е. на годишна база имаме възможност да получим само от депозита 6%, което на мен ми харесва, вярвам, че и на вас. Този кешбек сервис работи в целия свят, има партньорска програма и този кешбек сервис връща обратно пари. Нали? Не връща продукти или каквото и да било друго. Как работи този сервис? Първо си плащаме депозит. Колко да бъде нашия депозит? Много е лесно за разбиране, защото всеки едно семейство знае какви разходи има за месеца, горе-долу. Примерно, ако допуснем, че нашите разходи са $1000 на месец, вместо тези $1000 да стоят в банката, ги слагаме под формата на депозит в Finico и на базата на тях ние ще ползваме като начало 15% кешбек. Как се реализират покупките? Ами много лесно, когато отидем и купиме и платиме някъде навсякъде по света на някой търговец стока или услуга, ние получаваме касов бон и този касов бон го качваме в офиса на определено место и така след това очакваме да получиме за тази сума нашата кешбек печалба. Няма ли депозит? Няма кешбек. Кешбек, казахме, връща на месечна база само върху депозита 6%. Тоест за годината ние получаваме 72% печалба. Сравнено с една търговска банка, просто не може да ги сравниме. Там почти никаква печалба не получаваме. Ако парите само са ни в една обикновена сметка, плащаме и такса, защото ни ги пазят. Базовата процентна ставка, с която ние започваме да получаваме кешбека, е 15%. Как може да повишиме тази ставка? Като се изкачваме в нивата. Как се получават тези нива? Всеки един човек, който се записва в Finico и слага своя депозит, той попада в първо ниво. Във второ ниво ще бъде тогава, при определени условия след малко ще ви обясна, но в първо ниво, когато се качи, вече отива на 16, пето ниво стига до 20, от 6 почва от 21 и на 10-то ниво отива до 25%. Тоест, ние може да постигнем тези 25%, ако пожелаем, ако ни харесва. Има определен начин как да се постигне това и този начин е следният. В първо ниво сме тогава, значи ние започваме от нулево ниво. И в първо ниво ще бъдем, когато ние сме си направили $1000 депозит за нас. Независимо колко човека сме поканили в бизнеса, тези хора са винаги в първо ниво. Те могат да канат и други и така или иначе се създава нашата структура. Когато в нашата структура имаме 1, 2, 3, 50, 100 човека, тези хора са направили депозит заради самите себе си да ползват кешбек системата. Техният депозит за нас е товарооборот. Значи, техният депозит за нас е товарооборот. И тогава, когато ние постигнем товарооборот на нашата структура $10 000, ние вече ще бъдем в първо ниво. Във второ ниво отново се запазва ставката да имаме $1000 депозит ние, но товарооборота се качва на 30. В трето ниво ще бъдем, когато нашата ставка е $2000 и 50 000 товарооборот и така насетне до 10-то ниво. Процента, който сме завоювали
в кешбек системата остава за винаги, ако не се вдигнеме нагоре в нивата. Примерно, ако ние влеземе и не искаме да се занимаваме с този бизнес, да поканиме други хора, нищо останеме само на 15% за винаги, ако използваме кешбека. Ако искаме да си извадиме тези пари, които сме ги сложили на депозит, тогава няма да ползваме нищо. Или ако сме закачили на второ, трето, четвърто ниво, извадиме от нашите пари от депозита, ние ще слеземе на това ниво, което е по схемата, която гледахме преди малко. Кешбек, доходността от депозита и рефералното възнаграждение и кешбека ще се изплаща и се изплаща в отделно портмоне. Ние имаме в Финико имаме две портмонета. Едното портмоне е там, където получаваме, ако участваме от другите инструменти на Финико, примерно от индексите и всичко останало, а тук имаме отделно портмоне, в което всеки ден се начисляват нашите печалби. Партньорската програма какво представлява? Когато ние поканиме някой човек и му разкажем за този кешбек системата, той прецени, че е удачно и за него, плати си депозит. От неговия депозит, който той плаща, а нашите партньори могат да бъдат само на първо ниво след себе си, ние получаваме еднократно 5%. Ако той обаче, примерно, е платил $100 като начало, но след 1, 2, 3 месеца хареса му идеята и доплати още $100 да му станат общо 200, ние получаваме и за втората внесена сума и за всяка следваща сума, докато попълва депозита, доколкото позволява системата кешбек. 3% доход получаваме от цялата си структура до 10-то ниво. Тоест, ние сме поканили в първо ниво 1, 2, 3, 5, 10 човека. Те от своя страна са поканили по няколко човека и ние до 10-то ниво за всички тези хора в нашата структура, които имат депозити и получават доход за този депозит през месеците, ние за всеки един тяхна печалба от депозита получаваме еднократно 3%. Това може да се получи като добра сума, ако развиеме голяма структура. Нямаме депозита, нямаме кешбек, няма процент от нищо. Максималният депозит, обърнете внимание, нали, някой да не се оплаче, че му е нисък депозита, е $1 милион. Така че имаме в рамките на $1 милион от 100 до 1 милион, колкото прецениме, че за нас е удачно, толкова може да вложиме като депозит. Попълването на депозита как се случва? Ние вкарваме парите, които сме решили за депозита, те отиват в нашото портмоне, в основното ни портмоне, оттам ги пращаме в кешбек системата и те чакат ред 72 часа, за да започнат да работят, т.е. ние да започнем да качваме касови бонове. Значи 72 часа, т.е. 3 дена. Като в тези 3 дни не се броят събота и неделя или някакви празници, официални празници. Така че ние чакаме 72 часа да минат и тогава се отваря нашата сума, нашия депозит и ние започваме да качваме бележки въз основа на депозит. Как се качват тези бонове, касовите бонове? Касовия бон може да качиме с днешна дата или с 3 дена назад във времето. Днеска сме първи, може да качиме за 30, 29 и 28. По-назад във времето не може да качиме чек, т.е. касов бон. Нито напред във времето, защото го нямаме в бъдеще време. Лимита на нашите чекове определя депозита. Ние не можем да надвишиме да качиме повече касови бонове от това, което имаме като депозит. Примерно, ако имаме депозит за $1000, ние ще качиме общо във времето за един месец касови бонове на стойност $1000. Начисляването на депозита, т.е. печалбата от депозита, става ежедневно в 11 часа българско време или в 12 часа московско време. Казахме, че печалбата върху нашия депозит за цялата година е 72%. Тя се изплаща, тази печалба се изплаща, като тези 72% се разделят на 365 дни и ние получаваме всеки ден една 365-та част от това, което ни се полага към депозита. Начислението на кешбека. Начисляването, печалбата върху кешбека става на следващия ден. Днеска качваме
чек, т.е. касов бон. Утре в 11 часа тази печалба вече излиза в нашия офис. Как се определя и как се разчита тази печалба? Като ние качиме касов бон, след малко ще покажа как изглежда в самия офис, като качиме касов бон, печалбата той се умножава по ставката, ако имаме 15% кешбек, се умножава и числото се дели на 150 календарни дни и ни се плаща в 150 дни, всеки ден по една 150-та част от него. Ето как изглежда за месец. Това е октомври, пише тук, но това е грешка, не може да се поправи за сега. Това е за месец ноември. Как изглежда моята доходност за месец ноември? От кешбека съм заработил $363, от депозита 245, от реферала съм спечелил 383, което прави общата сума 613 цифрона долара за месец ноември. Днеска сме вече 1 декември и нека да видим как изглежда един офис, кешбек офиса в Финико. Това е фирмата, това е моят офис, аз съм Николай Борисов и това е кешбек сервиза. В момента аз нямам още спечелени никакви пари тук в кешбек портмонето, защото до вечера в 11 ще бъдат начислени. Това, което разгледахме преди малко, тази печалба в това кръгче е за месец ноември. 613. Моят депозит за момента е $5000. Мога от тук насетне само да изваждам от него, ако искам, но ако не искам, върху тези $5000 аз ще имам 6% на месечна база. Аз в момента, на базата на този депозит от 5000, аз в момента съм качил чекове, т.е. касови бонове за $1035. Тоест тази линия, зелената, ще продължи във времето, аз се продължавам да качвам в месеца и когато се напълни 5000 стане, аз не мога да кача повече касови бонове. Ето така, много е лесно да се разбере как се качват касовите бонове. 16% съм докарал до момента да имам кешбек върху всички бонове, които качвам. Така изглежда офиса. Ако възникнат някакви въпроси относно кешбека, мога да отговоря на всеки един човек. Мога само да ви кажа как се вкарват, как се попълват депозита. Попълването на депозита става чрез този бутон. Аз не мога повече да попълвам, защото съм напълнил до край, но който има желание, натиска върху този бутон и записва сумата, която иска да вкарва. Когато искаме да изваждаме, когато имаме в портмонето на кешбека и имаме пари, може да натиснем този бутон и тогава, когато имаме пари, ще ни се отворят менюта и там ще имаме възможност да видим, че може да извадиме от това портмоне към основното си портмоне в Финико, може да извадиме към депозит или може да извадиме към джоба. Ако вадиме към джоба, трябва да си сложим биткоин портмоне адреса и тогава плащаме еднократна такса от 3% на сумата, която ще извадим. Когато вкарваме, ние вкарваме последният начин пари в Финико. Трябва да отидем на основното си портмоне и там да поискаме да вкараме толкова колкото желаем пари през наш биткоин адрес. Така, аз с това може би ще приключа презентацията. Ето това е основното портмоне, в което получаваме парите от индексите, ако имаме такива. Тук всеки ден около обяд получаваме по 1% на всеки един индекс. Около 1% се получават. Ето тук отдолу има резултатите, на коя дата, колко сме получили, за какво сме ги получили тези пари. И ако искаме да изваждаме пари, правиме заявка от тук, натискаме този бутон. Сложили сме си преди това нашия биткоин адрес, казваме колко пари искаме да извадиме и тази заявка чака 3 дена. След 3 дена тя ще бъде изпълнена и тези пари, които сме заявили, ще отидат на нашия биткоин адрес, там където сме ги пратили. Така че всичко е много лесно за работа. Как се вкарват пари? Дали ще вкараме пари за индекс или ще вкараме пари към кешбека, тогава натискаме през този бутон, казваме колко пари искаме да вкараме, примерно $1000. Върху тези $1000 искаме да ги вкараме през биткоин, съгласяваме с условията, натискаме този бутон и виждаме, че трябва да платиме 3,5% такса върху тези $1000. Тогава сумата става 1035 и това
число в биткоини, трябва да го платиме на този биткоин адрес на Финико за 30 минути. В оставащите 30 минути. Когато го направим това, казваме, че сме платили, аз сега ще отмена. И по този начин ние ще вкараме пари в портмонето си. Ето тук. А от тук ще ги пратиме, които искаме да отидат в кешбека, ще отидеме в нашото портмоне и ще натиснем ето този бутон за попълване. Ако са по-малко от 5000, веднага ще се отвори бутона и тук ще вкараме тези пари, които искаме да ги депозираме. За сега ви благодаря за вниманието. Ако има въпроси, питайте, включвайте микрофоните. Ако не, към общите въпроси, Иво може да отговори на всеки един от тях. Ники? Да. Здрасти, Костадин Богданов съм. Да, слушам. Интересна стратегия имаш. Гледам така, предната презентация беше казал, че по принцип искаш да попълниш портфейла в депозита. В смисъл не да в депозита, в кешбека 5000. Да. Въпросът е такъв. Печалата е по-голяма в нормалния индекс. Ако си купиш 3 индекса и останат 2000 в кешбека. Да. Видях, че си разпределил доходността и мисля, че имаш стратегия да вариш средно аритметично число на месец. Така ли е, в принцип? Сега ще ви кажа каква е моята стратегия, като всеки един може да заимства, може напълно да я отхвърли. Нямам претенция за авторство на всичко, но какво и защо реших аз да постигна този депозит от 5000? Аз можеше да сложа 5000 още първата секунда. Само че аз използвах, че имам печалба от индексите. Аз всеки ден от тези 5 индекса, които имам, тук получавам всеки ден печалба. И тази печалба я реинвестирам към кешбек сервиса. И така по-малко аз за 3 месеца, за 4 месеца някъде, 3 месеца и половина, 4 месеца, аз вкарах печалбата от един инструмент в другия. Не съм си вадил от джоба нови пари. От джоба съм извадил в началото да вкарам един ден, да станат 2, 3, 4, 5, нали, реинвестирал съм печалбата. И сега вече от тази печалба от индексите, аз съм реинвестирал печалбата в депозитите. И какво се получава като икономически ефект за мене в рамките на един месец? Аз в рамките на месеца имам от индексите да получавам 5000 по 22% на месец се получава в проценти. Аз ще си получа тези $1100 от индексите. Това е, всички го знаем, които имаме индекси. Но аз направих същото и от кешбек сервиса. След като съм инвестирал в кешбек сервиса отново $5000, тези $5000 ще ми донесат 6% от депозита, плюс 16% при мен са, защото съм първо ниво, се получава 22% общо на месец. Върху тези 5000, 22% прави 1100. Тоест, от двата инструмента от Финико аз ще си получавам по $2200 общо от двата инструмента на месец. Като тук кешбек сервиса сега направи изненада, ни го плащат всеки ден. Вие знаете, че всеки ден тази една 365 част от кешбек от депозита се плаща всеки ден и една 150 част от кешбека се плаща всеки ден. Ето вижте как изглежда плащанията, тези плащания. Ето аз съм получил на 30 от процент от депозита. Това е само за дена. Само за дена 9,83%, от кешбека 13,64%. Когато събереме тези числа, всеки ден в рамките на 30 дни ще се получи това, което сложихме нелката. От едното сбора ще бъде 1100 и от другото ще бъде 1100. Тоест $2200 аз ще получавам на месец, като тук имам едно уточнение да ви кажа, което всички знаем. От кешбек сервиса, тези пари от кешбека ние ги получаваме за 150 дни, т.е. за 5 месеца. Ние всеки месец получаваме 1/5 от това, което общо ще получим. И тук в това прозорче, което го виждаме сега, след 4 месеца, т.е. след 5 месеца, значи декември за първи път, аз ще получа за $5000 кешбек и за $5000 ще получа депозита. От депозита ще бъде 300 числото, точно, а от кешбека ще бъде, тъй като процент от него ще бъде някаква сума и общата сума тук на 5-я месец от тук насетне ще се напълни от 1100 ще пише
Без тези от реферала. Като извадиме тези от реферала, тук ще има 1100. Това беше моята цел. И това ще бъде, ще ви го показвам във времето, че след 4-5 месеца, тук аз ще имам всеки месец $1100 печалба от този финансов инструмент. Това е отговора. Благодаря ти, сванах стратегията, играеш с благодаря на сложната лихва, осмото чудо на света, за който не го знае, да заповяда в клуба и да го разбере. Благодаря ти. Да. Има и нещо друго, което аз искам да допълня тук. Реално по този начин, по който Ники го обяснива в момента, виждате, че доходността е еднаква и дали ще вложите в индекси или в кешбек е еднакво. Само, че тук има една малък номер, който мога да ви кажа, че обикновено Ники е човек, който работи и с структурата. Така че неговия кешбек във времето ще се повишава, той в момента е 16, но много скоро може да стане 17, 18 и така нататък нагоре. Тогава тази сума, която той получава от този сервис кешбека, ще се дигне с няколко процента и по този начин ще изпревари печалбите, които той има от индексите. Така че всеки един наистина би могъл да направи своята стратегия на работа, да вземе най-правилното за него, това, което би било добре за него, работило най-добре и по този начин, разбира се, би могъл да води своя бизнес. Аз като заключение само ще кажа, че който има възможност да плати индекси 3000, т.е. $3000 да вкара за 3 индекса, той го е направил. Който не е искал, не го е направил. От днеска вече, може би вече е в сила $20,000, т.е. $20,000 трябва да имаме, за да вкараме отново 20 индекса на куп. И това има друг начин как да се съберат. Аз съм го измислил, друг път, ако някой го интересува, ще говорим по този въпрос. Окей, добре, при споделянето, Ники. И така, нека и аз да спра записа вече.